Каква подкрепа сте получили вие до сега? Само да... Тези българи, така, които живеят в чужбина по различни причини. Нека да кажат гостите ми, каква подкрепа вие сте получили до сега? Подкрепата е повече на думи. В нашето училище са идвали трима президенти, вице-президент, министър-председатели. Винаги ги посрещам с едно писмо, в което излагам нашите искания. Всички на думи ни подкрепят. Реално нямаме подкрепа. Министерството на образованието много добре знае, че ни е голям длъжник в това отношение. До сега в Лондон, поне специално, аз съм 18 години преподавател там, представител на Министерството на образованието не е идвал. Вярно е, че те признават нашите дипломи, но ги признават, защото ние спазваме изцяло онова, което те искат от нас. Ние учим по тази програма, която те са представили, която искам да ви кажа, че е програмата на децата, които учат в България, прекалено разширена за децата зад граница. Тоест, вие искате специални програми, Ние искаме специални учебници. Нашите деца идват един път седмично, не ходят всеки ден на училище. Нашите деца, за разлика от децата тук, не идват по задължение. Те идват по желание. Никой не ги задължава да идват в нашите училища. И когато нашето училище е до 8-ми клас, 8-класниците завършват, ме молят да им пишат двойки, за да повтарят и да идват още една година на училище. Добре, само прекъсвам ви, за да завършим с господин Атанасов, защото и господин Димитров чака на телефона. Тези неща могат ли да се слушат, ако има такава промяна в закона, за каквато вие се ангажирате, да имат специални учебници и програми и децата зад граница? Това е въпрос към мен, така ли? Ами да, вие като заместник министър на образованието, мисля, че може да вземете решение. Да, аз обясних на госпожите, когато бяха при мен, че когато тези неща се уредят законово, а предстои подготовката на нов закон за новата просвета, до края на годината, вероятно той ще бъде факт, тогава няма да има никакви проблеми от такова естество, каквото има сега. Просто този въпрос до сега не е бил разглеждан институционално. И поради тая причина той не е бил решен. Добре, благодаря ви, господин Атанасов. Сега, понеже го поставяме и обществено, и институционално, наистина се надявам до края на годината, както казахте и вие, да има закон. И ще продължим разговор, обаче ще следим какво се случва. Все пак трябва да благодарим на заместник-министър Кирчо Атанасов за отделеното време и за съпричастието, което той демонстрира в изказването на проблема, защото 17 години вече демокрация. Българските граждани в непълнолетна възраст зад граница са загърбени от държавата. За първи път виждаме съпричастие на заместник-министър по отношение на проблемите на децата зад граница. Тези деца са част и са граждани на Република България, които спазват Конституцията, която е задължение и право на всеки българ, независимо къде живее. И член 36 от Конституцията сочи, че изучаването и ползването на български език е право и задължение на българските граждани. Така че вече е настъпило време, в което ние като ентусиасти, учители по призвание зад граница, за които повтаряме още веднъж, че това не е основната ни дейност, изпълняваме вече толкова дълго време, 17 години, без участието на държавата. Добре, защо го правите? Знам, че измества малко акцента в по-емоционалната му част, но наистина вчера това коментирахме с колегите, че го правите много години, правите го така, защото това е някаква кауза за вас. Но наистина тази борба дори с българската държава, ако искате. Защото сме свидетели на това, че езиковото притопяване е най-силното, безболезнено, необратимо притопяване и асимилиране на нацията. И загубата на родния език е всъщност загуба на етническото самосъзнание. След 3-4 години аз съм учител в Държавно американско училище, съм свидетел на това как децата губят езика си след третата година пребиваване в чуждоезикова среда и това е страшно. Мога даже да цитирам как те разбират смисъла на думата татковина. Татковина за някои от тези деца, които не посещават или нямат възможност, е вината на татко. Можем да го приемем като виновността на татко. Като една метафора, много тъжно да, можем да го приемем. Виновността на майката, родина, която е забравила децата си зад граница. Господин Константин Димитров ни слуша на телефона, заместник-председател на Комисията по външна политика в Народното събрание. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите събеседници. Влязохте в разговора в един момент, в който си говорим за метафората с вината на татко или вината на родината към тези хора. Наистина, така в последните години впечатлението е, че търсим сънародниците си в чужбина, главно като избиратели. Министерството на образованието вече така, може би, за първи път се ангажира чисто институционално да с промени в закона за народната просвета да даде статут на тези училища.
Комисията по външна политика в Народното събрание също обсъжда случая на задграничните училища с министъра на образованието преди време. С какво можете вие, лично вие и като част от тази комисия, да помогнете за каузата на нашите сънародници зад граница? Това, което парламентът и част от външната комисия може и трябва да направи е следното. Да участва активно в изработването на новия закон и по-прецизно да детайлизира статута на тези наши училища, български училища зад граница. Действително е неприемлива диспропорцията между така наречените държавни училища в няколко европейски столици и същевременно неясният статут базира на изключително на изключително важната, благородна мисионерска роля на преподаватели, български наши сънародници, разбира се, представители на някои от институциите за изграждане на тези твърде импровизирани форми за поддържане на някаква форма на образованост на българчетата, които живеят в една естествена чуждоязикова среда. Този въпрос трябва да се разглежда и на фона на закъснялата национална задача, закъснялото изпълнение на националната задача да започнем истински да приобщаваме малко разпокъсаните български общности към нашата национална кауза. Идеала това преминава действително през запазване на етноезиковата връзка между младите българи зад граница и майка България. Мога ли от думите ви да заключа, че наистина, може би, пак казвам, за първи път има така, като национална задача да се приема това и има някакъв политически консенсус по въпроса, че това ще се случи и с промените в закона за образованието и с всякакви други законодателни и други промени, които са необходими? Разбира се, че има политически консенсус, но аз като представител на опозицията ще настоявам за това, този консенсус да не бъде консенсус на хартия, включително консенсус по приемане на закона, ще следиме за това, защото статутът трябва да бъде добре обезпечен, действително да се следва принципът парите трябва да вървят след ученика, така че там, където има най-добра активност за самоорганизация в този момент, тези наши академично обучаеми общности да получат повече средства, по този начин да се стимулира и конкуренцията между тях, защото само по този начин действително примерът на добрите ще бъде заразителен за онези, които те първа набират организационен опит и набират желаещи българчета и техни родители, които да се включат в тази допълнително изключително важна за българската нация форма на образование. Реплика на господин Кулов сега. Аз се радвам, че извинете, господин Димитров и като филолог, и като политик разбира много добре и езиковата връзка, също така и националната кауза, която България и българите имат.